Добър вечер на 4 юни сряда. Това са новините на канал 3. Утре ще стане ясно бъдещето на кабинета Орешарски. В кулоарите на парламента Лютви Местан обеща да обяви пред медиите позицията на ДПС за съдбата на правителството. Преди това той ще се срещне с лидера на БСП Сергей Станишев. Темата на пресконференцията ще е контролирания плавен преход към стабилизиране на политическия процес, съобщи Местан. Ще дешифрираме този израз, защото от вчера насам чувам оценки, че позицията ни не е била съвсем ясна. Утре ще доизясним позицията си по този въпрос. Едно е сигурно, че Движението за права и свободи, въпреки и днешните твърдения за преяждане с власт, няма никакви амбиции за разширяване на властовите си позиции. Междувременно стана ясно името на новия министър на околната среда и водите – Станислав Анастасов от ДПС. Той заема мястото на Искра Михайлова, която заминава за Брюксел като евродепутат. Анастасов беше шести в листата на движението за евровота. Премиера Пламен Орешарски призна, че са обсъждани и други номинации за министерския пост. Лично той остава на премиерското кресло, докато има доверието на двете подкрепящи го партии. Отговорих ви многократно, че докато имам подкрепа на двете парламентарни групи и мога да си върша работата, ще си я върша в момента, в който нямам необходимата подкрепа. За пореден път премиера отказа да уточни колко ще бъдат сменените министри при обсъждания ремонт на кабинета. Още утре ГЕРБ ще внесе пети вот на недоверие срещу кабинета Орешарски. Този път мотив на опозицията е провал на правителството в сферата на финансовата и фискалната политика. ГЕРБ били провокирани да внесат вота заради имитирането на нов държавен дълг в размер на 3 милиарда лева. Освен увеличението на дълга, има и 1 милиард лева дупка в бюджета, твърди Борисов. За съжаление, всеки ден стоене на това правителство генерира нови дълга. Огромни при това. И непоправими щети последствия с администрацията на Брюксел относно усвояването на еврофондовете. Вижте, тя историята се повтаря по един гротестен начин. Идва Орешарски финансов министър, батко и братко, спрени всички фондове на Европейския съюз. Идва ГЕРБ, възстановява всички фондове. Идва новата тройна коалиция, БСП, ДПС и Атака, един по един спират фондове. Министърът на финансите Петър Чубанов отказа да коментира все още невнесения вот. Не каза и дали се притеснява за поста си. Това са политически въпроси, които не касаят експертния ми профил. Нека партиите, които подкрепят кабинета, преценят моята работа и да вземат решение. Няма да се коментирам сам. И докато партийни лидери и министри бяха прехвърлили изказванията в кулоарите на парламента, пленарната зала отново бе огласена от викове оставка. Народните представители от ГЕРБ бяха провокирани от председателя на парламента Михаил Миков. Той засегна болна тема – кафаверката на Бойко Борисов. Понеже за стаята, да ви кажа, на групата от ГЕРБ сте в пълен състав. Съберете си багажа до края на седмицата, защото ми омръзна вече да ви пиша писма. Прословутата ви кафеварка, господин Борисов, явно не проявявате никакъв интерес към нея, а единствено пред медиите я коментирате. Спрени пари по оперативната програма Регионално развитие. Става въпрос основно за открити неточности по проекти в София, Бургас и Асеновград. Грешки и нередности имало във всяка година от предишния програмен период, най-вече от 2010 до края на 2013. От ГЕРБ очакват още програми да бъдат спрени. БСП пък обещават скоро плащанията да бъдат възстановени. Ако не бъде реализиран проекта Южен поток, доставките на газ за България ще бъдат подложени на риск. Това заяви в кулоарите на парламента външния министър Кристиан Вигенин. Според дипломат номер едно, Европа не поставя под съмнение проекта Южен поток, но напрегнатата ситуация между Украина и Русия оказва своето негативно влияние върху газопровода. Независимо от тази процедура, която е стартирана, тя, доколкото разбираме, не е по принцип срещу Южен поток, а срещу конкретни действия и мерки, които са предприети във връзка с реализацията му на територията на България, те няма да поставят под съмнение самия проект.
Въпреки че Европейската комисия не счита Южен поток за приоритетен, Вигенин смята, че проектът има подкрепа от страните, които участват в него. Той не очаква да бъде сменен като министър на външните работи заради проевропейската му позиция относно ситуацията в Украина. Края на краищата и премиери, и лидерите ще решат кой министър си е свършил работата, от кой може да се очаква повече и кой трябва да бъде сменен. Но струва ми се, че ако говорим за мен или за министъра на отбраната, аргумента един такъв министър да бъде сменен заради това, че е имал проевропейска позиция, ми се струва, как да кажа, недостатъчно солиден. Искането тръгна след анализ на изпълнителното бюро на БСП, че партията губи гласове от поддържане на изцяло проевропейска политика. От Центъра за спешна помощ в София отрекоха там да работят мъртви души. Коментарът е по повод изказване на здравния министър, че имало назначени хора, които взимали заплати без да ходят на работа. Медиците и днес протестираха пред сградата на ресорното министерство. Пореден ден на протест на служителите в спешен център София окупираха Министерство на здравеопазването. Исканията им остават същите. Те са за коренно, за статут на нашата спешна помощ, за кадровия проблем за решаване, за увеличаване на заплатите, за облекчаване на нашия труд. Имаме си много искания други, които въпреки встъпването в длъжност на новия временно изпълняващ длъжността директор, ние продължаваме да ги поставяме пред Министерството тези искания и ще ги устояваме. Главният счетоводител в Столичния център за спешна помощ Валентина Истаткова категорично отрече информацията в Столичната спешна помощ да работят мъртви души. Последно време се тиражира, че в центъра има хора, т.е. водят се по ведомост хора, които не работят, а получават възнаграждения. Категорично отричам такава информация. Не бива да се изнася такава непроверена информация и да се настрои обществото против центъра. Към протеста на столичните медици, работещи в спешен център София, се присъединяват още градове. Подкрепа на ЦСМП София от Панагюрище, Белово, Батак, Белинград, Ракитово. Освен всички останали, които сме изброили до този момент. Колко ви подкрепят? Ами като бройка хора вече не мога да ви кажа колко са, но аз към днешна дата отправям призив към уважаемите народни представители да вземат нещата в свои ръце. Явно трябва да се стигне до там. Протести ще има всеки ден до решаване на проблемите, обявиха медиците. Вече няма да се иска разрешение от общината, когато строим барбекю или чешма. Построените до момента подобни обекти няма да се считат за незаконно строителство. Това са част от промените, които Министерския съвет прие, за да облекчи административните тежести. Всеки собственик на имот, който иска да си постави барбекю, чешма, беседка или фонтан в двора, вече няма да прави инвестиционен проект. С приятите промени отпада правилото да се иска разрешение за строеж на такива малки обекти. Това обаче не важи за остъклените балкони. За тях ще се изисква архитектурен проект, както и досега. Вече няма да се изисква разрешение за строеж. Знаете, досега абсурдни ситуации, едни сложни процедури, когато си правиш в къщата барбекю, пергола, чешма, беседка, градински или парков елемент. В момента голяма част от регистрираното незаконно строителство е свързано именно с тези малки обекти в дворовете на хората. А на практика те са допълващи елементи, които в голямата си част се поставят върху терена, без да се налага извършване на строителни дейности. Когато трябва да направите някакъв много малък обект в двора на вашата сграда, било 2 квадратни метра, вие трябва да направите, да представите в общината именно тези 12 до 14 части. Понякога този проект като цена е по-скъп, отколкото е цената на самото строителство. Правителството одобри цял пакет мерки в 20 направления за облекчаване на административните режими. Сред тях са още намаляване на срока за регистрация по ДДС на 3 дни. Важна промяна е, че отпада изискването за скица при имотна сделка. Това ще спести на гражданите около 150-200 лева. Да се учи по един учебник за всяка дисциплина. За това настоява образователния министър Анелия Клисарова. Аргументите. Така ще се гарантира по-добро качество на образованието и еднакво ниво на знания за всички деца. Решението на ресорния министър засяга над 750 000 ученици в цялата страна. Клисарова заяви, че с промяната всеки преподавател ще може сам да преценява нивото на класа си и по какви помагала да работи с него.
На първо място трябва да говорим за гарантиране на качество. Или децата, независимо в кой е училище са, в кой град са, те трябва да имат еднакво качество на образование и равен достъп до него. Това, че има един учебник, няма да ограничи учителите, напротив, ще им даде по-широки възможности за творчество, защото ще има помагала. Едните помагала в две насоки са свързани с учебника, който е издаден, а другата група помагала ще бъдат свързани с надграждане на това, което учат учениците. Ако се въведе по един учебник за всеки предмет, ще се спестят и средства, които към момента отиват към частните издателства. Само тази година Министерският съвет е одобрил 42 милиона лева за преиздаване на учебници. Голяма част от тези пари ще могат да се инвестират в образователната система. Промените е невъзможно да се случат през септември, обаче, отсече Клисарова. Необходимо е първо да се види реакцията на учители, ученици и родители към идеята и тогава да се пристъпи към нейното реализиране. България не отговаря на изискванията за членство в еврозоната. Затова приемането на еврото в страната ни се отлага най-малко с 2 години. Това стана ясно от пореден доклад на Европейската комисия. От 8 страни единствено Литва е изпълнила всички условия за приемане на единната европейска валута. Страната ни не отговаря на 2 от 5 критерия за членство в еврозоната. Единият е да бъде в така нареченият валутен механизъм ERM2, при който курсът на националната валута трябва да се движи в определен диапазон спрямо курса на еврото. Страната ни в момента е във валутен борд с фиксиран курс. Второто условие, което не е изпълнено от България, е така нареченият качествен критерий, при който единствено Хърватия е напълно съвместима с законодателството на Европейския съюз. При този критерий се разглежда степента на интегрираност за страната членка към икономиката на Европейския съюз по различни показатели, като банков сектор, конкурентна способност и други. Европейската комисия оцени готовността на общо 8 страни от Европейския съюз да се присъединят към еврозоната и представи своя доклад за сближаването през 2014 година. Според заключенията, напредъкът на тези държави по пътя към приемане на общата валута е неравномерен, но единствено Литва вече е изпълнила всички критерии на комисията. Lithuania is ready to adopt. Готовността на Литва да приеме еврото отразява дългогодишната подкрепа за разумни фискални политики и икономически реформи. Тези реформи, подпомогнати от присъединяването на Литва към ЕС преди 10 години, доведоха до рязко увеличаване на благосъстоянието на гражданите. Еврозоната днес разполага с по-ефективна координация на икономическата политика, с здрава финансова защита от сътресения, а от тази година и с банков съюз. Само Литва се ангажира да участва в тези механизми и в допълнителното им укрепване. Европейската комисия предлага Съветът на Европейския съюз да реши, че Литва може да приеме еврото от 1 януари 2015 година. Очаква се Съветът да вземе окончателна позиция през втората половина на юли. Водещите страни в света се събират без Русия за първи път от 17 години. Лидерите на страните от G7 сядат на една маса в Брюксел, след като всички категорично отказаха да се включат в първоначално планирания формат на срещата G8 в руския курорт Сочи. Причина за решението да изолират президента Владимир Путин стана анексирането на Крим и последвалата криза в източна Украина. На ключовата среща на страните от G7 в Брюксел ще се дискутират важни въпроси от външната политика, икономиката, търговията и енергийната сигурност. Последната тема е особено деликатна за Европа след месеци на напрежение с Русия, която осигурява близо 1/3 от петрола и природния газ за Стария континент. При всички положения обстановката в Украина ще бъде водеща по време на форума. Преди срещата германският канцлер Ангела Меркел заяви, че няма да се поколебае да наложи икономически санкции на Русия, ако ситуацията в Украина се дестабилизира още повече. От решаващо значение е президентът Путин да използва влиянието си, за да накара сепаратистите да се въздържат от насилие и сплашване, да предадат оръжията си и да спрат окупацията. Ако това не се случи, няма да се въздържим да наложим допълнителни санкции. Преди да пристигне за важната среща в Брюксел, президентът на Съединените щати Барак Обама също осъди остро руската агресия в рамките на първата си среща с новоизбрания украински президент Петро Порошенко. Западният свят никога няма да приеме руската окупация на Крим или нарушаването от нея на страна на украинския суверенитет. След като изразходвахме толкова кръв и средства, за да обединим Европа, как бихме могли да позволим тъмните тактики на 20 век да определят какъв ще е 21-ви? Порошенко от своя страна приветства солидарната позиция на Запада по конфликта между Украина и Русия.
Порошенко от своя страна приветства солидарната позиция на Запада по отношение на конфликта между Украина и Русия. Виждаме, че в този момент целият свят е на наша страна. Агресорът е осъден на изолация. Като че ли всички страни се обединяват срещу Русия, коментират международни медии. И докато страните втвърдяват тона към Москва, руският президент Владимир Путин заяви, че страната е готова за диалог с Съединените щати, като подчерта, че това е най-добрият път да се постигне взаимно разбирателство. Путин бе лаконичен, че украинската криза не трябва да става нов етап от студената война, а да бъде решена чрез мирен диалог. Така се разделяме. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Хубава вечер! Утрото в сряда ни посрещна с температури от 11 до 16 градуса. Преди обед от югозапад се заоблачи. В южните райони започнаха валежи. След обед над цялата страна вали. Духа слаб източен вятър по морското крайбрежие от североизток до умерен. През нощта валежите ще продължават в централните части от страната. В четвъртък облачността на страната ще е значителна с валежи, главно в източните райони. В петък преди обед ще има разкъсана облачност, а след обед ще превалява и прегърмява в източна и централна България. В Добруджа има условия за градушки. В събота и неделя ще има повече слънце и чувствително ще се затопли. Следобедни превалявания се очакват в планинските райони. Със слънце, летни температури и следобедни валежи ще започне следващата седмица. Добър вечер! Вие гледате централната спортна емисия на канал 3. Станимир Стоилов и Димитър Димитров напуснаха Ботев Пловдив. Новината бе потвърдена от ръководството на жълто-черните в официалната страница на клуба. Дни преди старта на лятната подготовка на Ботев Пловдив, клуба напуснаха Станимир Стоилов и Димитър Димитров Херо. Ръководството на жълто-черните е провело среща с двамата специалисти, които са изразили желание да прекратят договорните си взаимоотношения с пловдивския клуб. Считано от 4 юни, Стоилов и Димитров вече не са част от клуба, публикуваха в официалния си сайт канарчетата. Димитър Димитров бе представен на 2 юни като спортно-технически директор, като решението му да напусне само 2 дни след назначението си изненада жълто-черната общественост. За напускането на Станимир Стоилов своето съгласие дал собственикът на Ботев Цветан Василев, който в момента е в чужбина. Припомняме, че старши треньорът подаде оставка на 19 март тази година, след като отстрани Левски в турнира за Купата на България. Тогава желанието му не бе уважено от собственика на пловдивския клуб. Стоилов пристигна в Ботев през януари 2013 година. През лятото на изминалата година тимът замени ЦСКА в Лига Европа и победи казахстанския Астана и босненския Жилински Мостар. В третия квалификационен кръг жълто-черните отпаднаха от Штутгарт. Под ръководството на Мари Ботев завърши на четвърто място в крайното класиране на изминалия шампионат и стигна финал за Купата на България, с което постигна класиране за участие в Лига Европа. Бившият наставник обясни причините за раздялата си с клуба в писмо до медиите. В него той се определя като излишен и твърди следното: за доброто на всички слагам край на агонията. ЦСКА показа доказателството, че клубът има лиценз за следващия сезон. Червените публикуваха в официалната си интернет страница писмото от лицензионната комисия, според което армейците са изпълнили изискванията на УЕФА. Решението на лицензионната комисия на Българския футболен съюз за получаване на лиценз на ЦСКА е от 21 май. В писмото до клуба се казва: ПФК ЦСКА е изпълнил изискванията на УЕФА, отразени в критериите на националната система за клубно лицензиране за сезон 2014-2015. Това дава право на професионалния футболен клуб да се състезава в първенствата на Българския футболен съюз и УЕФА. Лицензът е валиден за следващата година, но от комисията припомнят, че БФС може да отнеме лиценз по време на сезона, ако някое от условията за издаване на лиценза вече не е изпълнено или футболният клуб нарушава някои от своите задължения съгласно националната система за клубно лицензиране. Ето какво заявяват от ръководството на ЦСКА. Въпреки изказванията на редица доброжелатели в кавички, които смятаха, че ЦСКА няма да вземе лиценз или имаха съмнение към това, ръководството на футболния клуб спази своето обещание към привържениците.
Легендата на Левски и българският футбол Наско Сираков представи биографичната си книга «Единакът». Автор на романа е пресаташето на българският футболен съюз Павел Колев. В първото издание са включени ранният етап от кариерата на бившия нападател, както и интересни спомени и признания от него за личния му живот. Предвижда се в най-скоро време да бъде написана и втора част, в която да бъдат включени разказите на Сиракова за световното първенство в Съединените американски щати през 1994 година, както и походът на Левски в евротурнирите в периода 2005-2007 година. Аз предложих да не се пише класическата биография, която сме свикнали всички ние да четем. Такива излязоха вече доста и общо взето всеки по популярен спортист, не само в България, но и в световен мащаб, пише по една такава биография или автобиография, без значение. Аз си предложих да напишем нещо като роман, биографичен роман. Тя се съгласи и оттам започнахме работа през лятото на 2011 година. Единакът, по принцип на Наско Сираков, прякора му в онзи отбор на Левски, където всички имат животински прякори от 80-те години, е бил Вълка, Кумчо Вълче са му викали. Защото той още от дете е имал една поговорка, която е навирал на всички в лицето. Аз съм Сираков, аз съм Вълк и не пускам фандък на никого. Върши си работата сам и затова врата ми е дебел. Така е учен от баща си и той така живее и до днес. Общо взето, Единакът го описва много точно от гледна точка на това, че той е изключително верен и лоялен като приятел, когато те допусне до тесния си приятелски кръг, но в същото време е изключително предпазлив, внимателен, предпочита да се движи до голяма степен и сам, най-вече защото не един и два пъти е получавал удари под кръста и в гърба. И на тази база е развил едни хищнически инстинкти, които вече са по-силни от него, според мен. Цената на биографичния роман е 15 лева с меки корици и 20 лева с твърди, предназначена за ценители. През юли ще бъде отбелязана 20-годишнината от световното първенство в Съединените американски щати, когато българският национален отбор по футбол стана четвърти в света. Бившият президент на професионалната футболна лига Валентин Михов си спомни за славното американско лято на специална пресконференция. Михов си припомни интересни мигове по време на Мундиала, неразказани до сега. Той направи аналогия на тогавашния тим, воден от Димитър Пенев и сегашният отбор, начало на който е неговият племенник Любослав. Интересното нещо, което беше на световното първенство, тогава, когато с господин Чападжиев бяхме така в един велик българин, в тила на успехите, далеч от момчетата, бяхме приготвили една изненада, главно той, за третото място да ги сюрпризира с премия от 10 000 долара на човек, за четвърто с 1500 долара на човек. Това всичко стана факт. Той изпрати парите в едни чантички. Вие сте много млади, но които помнят посрещането на момчетата. Те си дойдоха с тези бермуди и с чантичките през кръста, в които за голям ужас на момчетата нито един не беше получил точната сума. Този, който им ги беше носил, човек от състава, беше щитнал по една бермуда, но това е веселата част. Освен това, Михов даде своето мнение защо кампанията за продажба на акции на ЦСКА се оказа неуспешна. Защо са продадени 5570 акции? Липсата, първо, лицето, което трябва да е, визията, която трябва да имаш пред един народ, било то червен, син, зелен и така, трябва да имаш визия, лице. И това лице да е привлекателно, привлекателно. 5000 ЦСКА има, моля. От тук ще стигна до Варна, ако не събера 2 милиона днеска и утре, си режа главата пред вас. Пред вас си я режа главата. Ако не събера 2 милиона за ЦСКА. От тук до Варна и обратно. С това нашата емисия завършва. Приятна вечер!